Обречени ли сме на провал? Добър вечер, Ден. Мъж съм. Запознах се с една жена, но единственото, което ни свързва е моята надежда за дот нас, като двойка. За мен проблема е, че тя е луда фенка на коли, пък за мен колата е да те закара от точка А до точка Б и нищо повече. Знам, различни сме. Много ми се иска да ни се получат нещата, обаче ужасно много ме дразни с тия коли. Баща й е автомонтьор. Очевидно това е оказало голямо влияние. Когато сме навън, все минават разни коли, които тя намира за очарователни, и не спира да им се радва и да ми надува главата с подробности, които не ме засягат. Преструвам се, че и аз се вълнувам, но не мога повече. Напрягам се много от тези преструвки. Случвало се не един път да отиде да пита напълно непознати хора за колите им, абсурдно е за мен. Възможно ли е някак да я накарам да спре поне когато е с мен, без да я обидя? И преди да ме обвините, че съм чак такъв и онакъв. Моля за съвет според ситуация, не желая лични коментари, благодаря.